на обикновени жълти стотинки. Първата разлика – годината. Както виждате, тези долу са старите, 99-та година. Тези горе са 2000-та. Освен това, разликата е, те са направени от съвсем различни материали. Тези са сплав, бронз и алумин, тези старите. Горе са железни, с месингова баня само. Поради което, ето едно магнитче от хладилника. Горните са желязното ядро, новите ги лови магнит, само тях, както виждате. Старите долу не са магнитно активни. И сега някои хора ги колекционират, те са доста по-редки вече. Някои казват 10%, обаче според мен са доста по-малко, доста по-рядко се намерят, не една на 10. Според мен са 3-4% може би вече. Най-бързо се губят и изчезват тези жълтите. Както знаете, човек като ги изтърве на някой кафе машина отзаде, даже няма се навиде да си ги търси. Така си мисля аз. Петицата я нямам. Също е и с петицата. Не съм я показал, просто защото я нямам. 99-та 5 стотинки. Наскоро гледах в интернет. Един човек продаваше. Искаше им да им вземе 10 лея на пълен комплект. Не знам дали някой му ги купи. Иначе бройката им е съответно милиони и нещо на едната стотинка, 2 милиона и нещо и 3 милиона и нещо на 5-те стотинки. 99-та на тези 2000-та ги няма обявени данните в световния каталог на международните монети, сайта Лукойн. Другото, което съм чувал, е, че като почват 2000-та година да правят тест, изпробват новата матрица с годината, новите цифри 2000-та и са им останали стари ядра от тест, поради което има и монети, които са 2000-та и са магнитно активни, всъщност не активни. Които не са с желязно ядро, а са от старите ядра. Не знам дали е вярно, аз не съм виждал такива, само видях, че един човек търсеше такива в интернет да купува, да колекционира. Не знам, ако някой е виждал, да пише долу коментари. Един начин за бързо забогатяване, сега в следващата част на клипа. Сайта Лукойн, както виждате, нашата една стотинка, даже по-евтината от 2000-та година, тук е оценена на 22 стотинки. Сиреч имате печалба 21 стотинки от всяка една бройка.